Здравейте! Вие сте с канал 4, рубриката Що е то? Аз съм Крис. Аз съм Владо. И това е поредният ни епизод за пътят на интеграцията. Днес Сега ще се попитат кой се интегрира, Кристияне? Въпросът е кой се интегрира? Кой се интегрира? Бежанци, мигранти. Ние също можем да се интегрираме, между другото. Абсолютно си прав. Защо не? Но нека да ви хвърлим малко по-назад. Имаме един епизод вече на тази тема, с който ви запознахме по-скоро с документална част, с малко лично мнение. Може да отидете да го видите. Бързо епизодче. Ето тук. Ето тук. Но нека да поговорим за някои от по-важните неща. Примерно, защо трябва да ни пука за тях? Това е много добър въпрос. Защо трябва да ни пука да се интегрираме мигрантите всъщност? Защото те са тук. Повечето от тях ще останат. Вече са емигрирали, вече са установили някакъв живот тук. Защо вместо да остават в сивия сектор, където не плащат данъци, нямат лична карта... И биват експлоатирани, което е лошо и за тях, нали? Ако приемаме, че не съществуваме само ние, нали? И за тях има минуси в това да са неинтегрирани. Точно така. Даже са по-големи. Реално ще е много по-хубаво да почнат да си плащат данъците много по-лесно. Един от хората, с които разговаряхме, Стефан, който е музикант, той е тук от 10 години. Даже 13 мисля, че бяха. 13 години, да. Изявил е желание 10 пъти да стане български граждан. Да, 10 пъти е ходил на всяка година май обясняваше, че ходи на някакво интервю, което е за да си получи... Ами ти пускаш документи, после ходиш на интервюта и 10 пъти до 10, както и в някои университети, го късат. И то не е с някаква причина. Защото както ще чуете малко по-късно, ние си говорихме с него на български. Той се установил тук, работи, има 8 години трудов стаж за тези 13 години, в които е тук, така че той има повече трудов стаж дори от някой от нас, включително и мен. Така че аз не виждам причина защо му се отказва. И най-забавното е само, че той беше хвърлен 2024 в затвора в Бусманци, защото е мигрант и той не е тук де-факто от 13 години мигрант. Нали? В смисъл, какво? За да поясним малко, затвора в Бусманци е затвор специално за мигранти, които са без документи, които не се знае какво се случва с тях. Да, които са нелегално тук де-факто. Да, те много са нелегално тук, но този затвор е специфично за първи хванати, за да им се установи някаква цел и да може да се разбере той къде ще ходи, какво ще прави, да му се даде адрес или той трябва да си намери адрес, не да му се даде. Да. Но да се установи. Той е установен тук. Има работа, има адрес, има група. Има музикална група, която всъщност след малко дали ще чуете откъс от тяхна песен. И те го хвърлят обратно там. Вместо, примерно, да го повикат в някое районно, вместо, примерно, да... Не, го бяха повикали в районно, държали се го малко там и директно са го хвърли в Бусманци. Да, идеята е, че вместо, нали, да се гонят тези, които не се знае какво се случва с тях. Се хващат някакви хора, които се опитват да бъдат част от обществото и да са такива. Ето, вижте ме, аз съм тук, аз говоря български. Нали, не е идеално, разбира се, но той не е имал някакви частни уроци непрекъснато. Той аз не говоря идеално български, така че се срещаме там. Даже в процес на разговорите ни с него установихме, че той мисли на български. Както аз не знам дали се хваща ти докато учиш английски, аз в един момент, като бях малък, мислех на английски. Абсолютно също, да. И така бях с немски. В смисъл, по-лесно ти е да мислиш на езика, който говориш в този случай, да? Да. Което е страхотно. Да. И него го хвърляме обратно в един затвор с някакви хора, където са нелегално там, където те първа започват с тези процеси. Които не знаеш защо са там, тъй като неговата причина да дойде, че е участвал в 2009 година в протестите в Иран, след което е избягал, за да не бъде обезглавен там най-вероятно. Така че това е доста основателна причина и той най-малкото не идва без умение. Той човек е сценарист, човек явно е музикант, може да работи, може да създава изкуство. И защо не му даваме гражданство е наистина отвъд мен. Да, за всеки случай. Да не си помисля, че е толкова лесно хората, че се дава гражданство. Има между другото една много интересна история, която той ни разказа, която сега ще ви дадем да чуете. Той, когато пристига тук, реално го е страх от нашата полиция заради идеята на полицията там и неговите представи. Просто за да чуете, че неговият път до нашето районно и колко е безумно до някъде и да видите, че всъщност нашите полицаи не са толкова лоши. Явно има по-лоши от това. Да. Ето сега ще чуете неговата прекрасна история. Но преди това ще чуете откъс от неговата песен, която преди малко споменах, за да получите представа всъщност кой е той. Басист в тази група. Ако видите в клипа, басист.
понеже полицията в Иран много по най-грубия начин държи с хората. И реално като влизаш в някакво районото в Иран, има възможност да те пребият първо. Нас ни беше страх. И аз, с мой приятел, стояхме там срещу районото, там от другата страна от улицата и гледаме само полицаите влизат и излизат. И двама излязоха от изхода и гледаме, те са 2 метра и толкова широко от яки полицаи и викам, те ще ни пребият. Ама не знаех, че тук няма как да те пребият, защото няма логика. Там не е смисъл като в Иран да си виновен за нещо и те пребият. Горе-долу около 20 минути бяхме там пред районото и ни беше страх. И влязохме вътре и обясняваме, примерно, кои нямаме паспорт, нелегално сме дошли тук днеска. И те не разбират. Дойде една полицайка, обяснявахме за какво са въпрос и те ни приеха. И спахме там вечерта, без никакви проблеми. Не сте задържани? Ами, бяхме там. Бяхме там. Те ни задържаха. Не може да кажеш, че са ни задържали. Няма как да ни... Те всъщност ни питаха защо сте дошли тук. Ние не знахме, даже съществува Държавна агенция за бежанците. Реално. Да. И следващия ден дойде един преводач. Персийски, български, кои сте, какви сте, защо сте и след това в болницата и от болницата трябва да правиш някакъв тест да не си болен. И след това ни вкараха в Бусманси, там затвора на чужденците в село. С тогава бях около 37-8 дена някъде. И, Владо, какво за теб е интеграцията? Интеграцията за мен е това да си част от нещо по-голямо. Както в този случай, ако говорим интеграцията на мигрантите, които са тук, те да станат част от нашето общество. Да, това би било най-хубавото, най-простото определение за интеграция. Но какво всъщност е един истински интегриран човек? Това той да си има банкова сметка, това той да може да се води българин по документи. Какво според теб е да си истински интегриран? Като започна там, да имам всичките права на хората, които живеят тук, както ти спомена, да имам документи, да имам право на банкова сметка, на работа, на това да се водя в някакви регистри, в всякакви институции, да имам единен идентификационен номер, БГН и така нататък, мисъл българско. И всичките привилегии, които произлизат от това. Да мога да купувам, да наемам, да щеш дори да тегля кредити. Да правиш семейство, да се изградиш като човек от обществото. Точно Не да си просто някъде там, без нищо. Изритнат в края на обществото. Да много си маргинализиран някъде. Много съм съгласен с тези неща, но според теб това не е ли много документално? Много просто казано да чекбокваш нещо, да си трябва да извършиш това, той ще е част. Ако няма банкова сметка, той не е истински българин, той не е истински интегриран. Според мен много по-важно е ти да си част от обществото, ти да можеш да комуникираш с другите хора, да говориш родния език в държавата, да можеш като живееш някъде и видиш някой съсед, той да не те гледа с тази стигма, то гадния мигрант, където му дадоха апартаментчето тук и сам мирише вата на къри по цял ден. Да здравейте, госпожо Добрева, примерно, как сте днес, искате ли да ви помогна с покупките нагоре? Да можеш, като си разходиш кучето, примерно и децата да го погалят. Не, майката да го дръпнете такова, остави го, той не го знаеш какъв е, да не те отвлече. Да си една истинска част от, да си част от обществото означава, според мен, да си истински интегриран, когато можеш спокойно да си заведеш детето, примерно на училище, да си го оставиш там, после това да си отиде в детската градина, ти да си напазаруваш и да знаеш, че той примерно няма да бъде хейтван, защото е просто там, защото изглежда малко по-различно. Да, че има малко по-тъмна кожа, да кажем, или нещо такова. Да. За мен това е истинската интеграция и това е целта, на Европейския съюз и всичките тези при които се вливат за говорене в тази тема. Напълно съм съгласен. Да, документалното, което е банковата сметка, те са много важни неща. Ти да имаш лична карта, това са много важни. Неразривна част от проблема е, но те за мен са по-второстепенни за осъзнаването на един човек вече като истински интегриран.
Тук може да чуем мнението на един страхотен индивид, който идва от Иран. Казва се, само извиняйте, Хамид Хошсияр. Той е бивш политически затворник там, избягал, идва тук без да знае език, без да знае абсолютно нищо. Неговата история е много интересна и като цяло най-хубавото нещо, и според мен той защо е реално интегриран в нашето общество, е защото той в момента работи като преводач, помага на хора, които са в неговата ситуация. Да. В Центъра за правна помощ, с който вече правим, може би, трети епизод с тях. Много благодарим за което. Много благодарим, особено някой от адвокатите там. Да, адвокат Диана Радославова. Той също така работи в една фондация, Мисия Криле, които помагат на бежанци, които са малко по-различни. Те са, примерно, не на 18 и се опитват да направят някакъв транзит или да се върнат в тяхната държава или да преминат някъде. Там работата му е много интересна, но нека чуем неговото лично мнение. Има няколко условия, които трябва да бъдат изпълнени, за да може човек да се интегрира. Езикът е едно от тях, но позволете ми да изразя личното си мнение. Предлагам да разгледаме България и Запада като два различни контекста, които след това можем да обединим. Имаме ценности на Запад, като тези в Европейския съюз, които могат успешно да се приложат и в България, като например свободата на изразяване, различните форми на свобода и защита на човешките права. Понякога културата на тези, които пристигат тук, и културата на България, заедно с законодателството за правата на човека, не съвпадат напълно. Намирането на общи основи между тези аспекти е ключът към успешната интеграция. Особено важно е хората да се чувстват уютно и безопасно. Тези два аспекта, усещането за принадлежност и усещането за сигурност, са от решаващо значение. Изключително важно е как хората се възприемат в обществото и как се чувстват вътрешно. И двете страни са от съществено значение за тяхната успешна интеграция в обществото. Но когато обобщаваме, трябва да се запитаме какво прави някого българин. Докато всеки, който притежава лична карта в България, може да бъде определен като българин от гледна точка на закона, този въпрос не може да бъде разгледан толкова просто. Той обхваща езика, културата, корените в семейството. Всички тези аспекти съвместно. Изглежда, че пълната интеграция се постига, когато българите виждат другия като себе си. И въпреки, че дефинициите за българин може да варират, това, което се вижда в другия, може да бъде отражение на себе си. Този човек също се чувства част от обществото. За да се постигне това, има нещо, което може да бъде от полза. Едно от ключовите неща, които могат да помогнат за това, е да се осигури възможност за хората не само да получават от обществото, но и да допринасят за него. Така и двете страни ще се чувстват удовлетворени и ще бъдат признати като интегрирани членове. Но преди да започнем да си говорим по-конкретно за интеграцията на мигрантите в нашето общество, може би трябва да започнем от там, Християне, какво също е миграция. И сега, задам ти въпрос, но аз ще отговоря на него. Какво е миграция? Риторичен. Абсолютно риторичен въпрос. Миграцията е движението на хора от едно място на друго, постоянно или временно, по различни причини. Като сега ще разберем, че има хора, които... Обяснявам го, все едно сте малумни. Нашите зрители не сте малумни. Аз не знам, ще го обяснявам като на малумни хора. Идеята аз съм тук, така че представя се, че аз съм малумен. Някои хора го казват. Обясняваш го на дете. Така, виж сега, значи има мигранти. Има два типа мигранти. Емигранти, които излизат, и мигранти, които влизат. Разликата е една буква. И имаме бежанец, което е подтип на мигрантите. Бежанецът е човек, който избягал, тъй като е бил преследван по религиозни причини или по политически причини. И това беше нашата кратка увертюра и толкова ми речник, който тук що ми подейства много добре. Тук искаме сегмента Влади е чел. Сега искаш да ми говориш последния епизод, че съм чел. Нищо, че това са мои данни пак. Влади чете на Криси Уикипедията. Добре, да, реално, ние си мислим, че има много миграция, но и ние сме реално голяма част от мигрантите като български граждани. 681, помниш ли каква миграция? Не. Ясно. Не бях там. Но, примерно, знаеш ли, че имаме 860 хиляди български мигранта извън границите на България? Това е изтичане на мозъци вече. Да, като половината са към познай, Германия. Дойчланд, да. Но реално, ако се замислим, има смисъл. Ти отиваш там за по-добро образование, за по-добра работа. Така че не е чудващо. Не е стандарт, по принцип осигурен ти по-висок стандарт. В момента, в който установиш, се предполага, че имаш по-висок стандарт. Сега, че имаме хора, които не успяват, това си техна граница. Разбираш, че няма да успяват. То не е задължително. Ти с каквото и да се опиташ, ти хубаво бата да се опиташ да въртиш, няма да стане от първия път. Но браво за смелостта. Но нека да го гледаме така. Това са 860 хиляди човека, които са отишли някъде, са се установили и остават там. Най-вероятно голяма част са и студенти, които е хубаво се замислим
Ние имаме толкова много студенти. Главно аз съм запознат с студенти към Норвегия, извинявайте, Нидерландия и Германия. И на тях понякога се гледа като, така да кажем, мръсната дума с стигма бежанец. Да, защото ти си от чужда държава. А пък, нали, сега няма да навлизаме в темата, че Германия, като чуят, че си от България, се сещат основно за ромското ни население и имат много негативна конотация там думата българин. Поне така си мисля. Някой да ме поправя, ако греша. Ми зависи. Това е странното. Където и да отидеш, ако съм говорил с възрастни хора, нали, като кажа възрастни, говоря за 30+, като чуят думата български работник, те си мислят за някой, който работи силно, здраво, който ще работи повече от другите в повечето случаи. Но като чуят за български студент, всички са малко по-така... Той там отишъл! Да. Та кога идва... Чакай, аз имам едно много добра история, сега ще те прекъсвам. Бях на 16, бях спечелен на Олимпиада по немски. Отивам в Германия, 2 седмици съм при едно семейство. Майката на това семейство, тя беше за момчета майката, ме пита, това беше 2015 година, 16 сега ще излъжа. Тя ме пита, и какво, вие още ли сте комунисти? И после ми обясни, аз съм си направила ресърч и съм... Не, човек, не си направил ресърчата. Това е една от стигмата, която се срещах там аз още на невръстна възраст. Ами да, ето го проблема с стигмата, която реално вреди не само на тях, на нас, тя вреди навсякъде. Не? Защо трябва да си направим заключението за един човек, просто заради... За някакъв факт, който... Или някакъв умрял факт. Да. Това и аз им казвам на повечето хора, защото моите мнения са малко по-странно изразени в началото. Малко крайни. Малко крайни, изразени в началото, но почти с всеки, с когото съм си говорил, като му обяснят точно как стоят нещата, те се съгласяват с мен. Имаш аргументи. Имам аргументи, да, просто го формулирам много скандално. Не, ти го формулираш като вестник Шок. Или Уикенд. Жълти вестници, само тях съм чел като малък, заради шегите отзад. Те затова и шегите ми са на такова. Вицовете бяха хубави, имах една страница с вицове, да. Точно така. Да, нали, за какво друго може да си говорим? Знаехте ли, че в България сме на 11-то място по молби за закрила? Идват бежанци и молбата за закрила идва, нали, сме на... как да го формулираме това? Точно това е. Да, не, аз ще да кажа, че Мехрани сигурно допринася с голям процент от всичките моби да закрива с неговите 10. И 100% има още много случаи такива, които искат да са част от обществото, интегрирали са се и държавата просто не го вижда това. Ами то проблема е, че поне по това, което разбрахме, защото говорихме и с адвокатка и с този човек Мехран, който много ни помогна да разкрием идеята и проблемите с документацията. Ако не замесиш горе-долу адвокати или новини, не направиш някакъв шум около себе си, много трудно става. Примерно, двамата човека, които ние интервюрахме, единия има българско гражданство, другия няма. Единият директно се е започнал да работи с адвокати по проблемите си и с НПО-та и тем подобни. И бързо са му се решили нещата. После е намерил работа, видял, че това помага. Докато другия все още няма реално гражданство. Въпреки, че има работа. Въпреки, че има работа, има адрес и така нататък. Даже приятелка, мисля, че да. Не ме обръщай внимание. Последния път, когато са затворили Стефан, съм казал, че ще го държат, между другото, мисля, че беше 6 или 9 месеца. Бая време, да. 6 месеца май бяха, да. И той се скандализира от това. Звъннал един-два телефона. Звъннали с един-два адвоката. Малко по медиите. И много бързо му се разрешил проблема. Това говориш за първи път или за последния? За последния път. За последния път, да. И то даже има статия, има клипове. Наистина, ако просто напишете Стефан от Иран за пореден път в Бусманци. Стефан Иран, Бусманци са си трите ключови думи, смисъл. И Google ще ви го покаже. Аз съм го гледал интервюто. Реално той повече... В това интервю той благодари на хората. Да, тъй като той заради медийния натиск е освободен, не заради някаква, защото това е била законова грешка или че някой се е сетил, и не трябва да го държим. Не, просто медиите са се разфучали и някой си е казал, не искам да си задавам повече проблеми, дай да го пуснем. Няма... трябва ли да ти се създаде проблем, за да ти да си свършиш работа? Тъпото, че случая, най-вероятно няма да предотврати бъдещи такива случаи на хора, които са неправомерно задържани, просто защото някой след 13 години се е сетил, че ти нямаш гражданство, въпреки че ти искаш да имаш гражданство. Но ти представи сега, примерно, поредни. Той вече има връзки, той има контакт с някого, може да го свърши това. Да.
ти идваш за първи път, още не разбираш какво се случва, защото примерно там и да викнат преводач става малко по-бавничко. Казва ти, тук ще стоиш 9 месеца, примерно, и после не какво си. И аз сте викнали, примерно, за трети път. Аз как ще искам да се интегрирам в общество, което гледа на мен като на убиец? Трудно. Да, мисля, че това е заключението. Трудно. Това не означава, че няма и такива хора, които не искат да бъдат интегрирани и ще си стоят цял ден до джамията. Не казваме това. Това даже си го говорихме и с Стефан, че има много хора, които всъщност не искат да се интегрират. И с двамата си го говорихме. И двамата са на това мнение. Ти, ако искаш да бъдеш интегриран, ще работиш по това и дори да седят и да те обиждат в началото, ти ще се опиташ да ги убедиш тези хора. Да. Че ти си по-добро от това, което те виждат. И те са успяли. Има, разбира се, много дори успяли. Аз даже имам един колега на работното място, който също по определение е мигрант, но не е наистина мигрант, защото си има и българско гражданство от дете, от бебе. Той говори добре български, учи в университет, страхотно е и пак се чувства малко по-странно. Абсолютно. Мога да дам пример с майка ми. Мамо, дават ме по телевизията. Тя от 20 няколко години тук. Тя е от Грузия. Учител по английски в гимназия в гимназиално училище. И тя все още от време на време чува расистки обиди, въпреки че 20 няколко години тук, аз съм 25, значи тя е на 27 години сигурно тук, още чува обиди от съседките си, че да се връща там, откъдето е тръгнала. Имаме ужасни съседи в Овча купол. Овча купол, не живеете там. Да се прибира от там, че е някакво животно, което не трябва да живее тук. Говориме за хора, които явно не могат да възприемат човек от друга държава и имат някакви предразсъдъци към тях. Но това със сигурно... Тя се интегрирала. Явно се интегрирала. В смисъл, има гражданство, има работа, има семейство. Да. И в следващия момент ти се сблъскваш с тъпотата на хората, които ти обясняват, че ти не си за тук. Въпреки, че допринася за обществото по всякакъв начин. И после ще си пращаме децата в чужбина и си такива, дано всичко му е хубаво да не го... Да, дано в чужбина, дано да се интегрира там добре. Мамка им на тия иранци. Следващия момент казваш... Просто по идеята е, че промяната трябва да започне от някъде. Да. Защо да не започне от нас? Никой не ти казва, приеми го в дома си, нахрани го, дай му заплатата си, ако може и дъщеря си. Да, далеч му от сектантски идеи и така нататък. Идеята е дай му шанс. Да, просто не го обиждай. Това е много силно начало. Защото и българи идиоти има. Докато не си отвори устата, не е нужно да го мразиш. Поне на мен са ми казвали, защото аз имаше вариант да уча в Виена или в Германия. Беше някакво, каквото и да правиш, не се сближавай с българите там. Защото пак има стигма, отново има стигмата за българите, които в този случай те са мигрантите в тази държава. Така че да, всеки може да е в тази позиция. Да. Ако за момент се представиш, здрасти, аз съм еди кой си, той ти каже здрасти, еди кой си, не е нужно повече. Да. Ако не искаш, никой не те кара. Всеки си има нюх, всеки си казва, аз този човек няма го харесвам. Не те караме, не е нужно просто да седиш. Това даже не мога да направя връзка с епизода за човешките права на ЛГБТ, който записахме по същия начин. Хора. В смисъл, we are people. Чухме сега връзката с социалната справедливост. Чухме за мамата на Влади. Много готина жена, между другото. Изключително приятен човек за слушане. Подпазвам се навсякъде. Не знам какво се описваш да постигнеш. Нека да чуем за тези двама човека, Стефан и Хамид. Как са започнали работа, какви трудности са срещнали, какво и къде и защо. В приемния център обикновено се идентифицира лицето, след което според закона след 3 месеца му се предоставя зелена карта или временен документ с възможност за удължаване на всеки 3 месеца. За мен след тези 3 месеца се откри възможност за кандидатстване за работно разрешение, което е от съществено значение, тъй като моето психологическо и емоционално състояние беше изправено пред предизвикателства. За да оползотворя времето си, започнах да работя усилено, използвайки свободното време, което имах в лагера. Тази работа беше от огромна полза за мен, тъй като винаги съм търсил възможности за учене и напредък. През тези 8,5 месеца, докато чаках да получа статус, работата ми беше най-важният аспект от живота ми в лагера. В търсенето си на работа общувах с други лица, говорещи персийски, които също се намираха в същата ситуация. Техният опит и знания ми бяха от огромна помощ. С времето се запознах и с неправителствени организации, които предлагаха консултации и подкрепа по различни въпроси. Работата с тях
тях, особено като преводач, ми даде възможност да науча за организации като Мисия Криле и техните инициативи. Като доброволец за тях предоставях преводи между персийски и английски език за търсещите убежище. С появата на офис в Харманли, работата се премести от лагера там, където продължих да бъда активен като доброволец и преводач. Как да ти обясна, как може да бъде полезен един човек, човек, който работи, няма да увреди други хора, да бъде по такъв начин, дето другите да го обичат, други хора да го обичат и да разчитат на него и да имат доверие към този човек. Това е според мен човек, който е полезен за обществото. Сега, примерно, човек, ако има някакво хоби, ако има нещо друго, дето може да бъде по-полезен за обществото, дето нали аз действам като фотограф, като режисьор, искам примерно да направя нещо, правям си видеа, клипове, музика, това може да добави като един човек, който е полезен за обществото по какво си начин, примерно. Абе, Влади, чувал съм, че понякога миграцията има и полза. Смятай, къде го чутва? Кой ти излага? Има някакви сайтове там в Google, като потърсиш, ама ситуацията горе-долу е чувал съм, ама не виждам. Ама там ли е? Исках, ама нямах желание да стигна до нея, затова ти знаеш ли нещо? Чувал съм и аз, да не повярваш, мисля, че сме имали еднакъв Google Search, като сме търсили полза за миграцията. И всъщност те са, ако мога да ги разделим, да ги категоризираме, мога да ги категоризираме в 3 големи групи, като започнем с икономически ползи, все пак сме явни капиталисти, така че... Социални? И... Културни? Точно така. Стига, бе, човек. Дайте ми тежчето. Извиняй. ИСК. Иск. Това е. Искам парите. Искам парите. Ако започнем с икономическите ползи, какви са? Последния път имаше с тебе си направихме пак един списък, който не влезе в епизода, така че той де факто не съществува този списък. Само казвам, списъка беше мой. Той каза, че е много скучен. И сега взимаме нещата от списъка. И го правим на нов. Защото една седмица по-късно вече не е скучен. Аз просто съм преди времето си. Да. Дядо Криси hits again. Една от икономическите ползи, също за мен е това основната икономическа полза, че така се повишава работната ръка. Имаме повече работна ръка, която взема позиции, които по принцип не са били заети допреди това, тъй като са били непривлекателни за повечето българи, които се смятаме, че сме твърде готини, за да работим на тази позиция. И просто те се вземат от други хора, което е супер, намалява се, в смисъл повишава се заетостта, повече хора има повече хора, които работят, следователно има повече хора, които плащат данъци и всички тия хубави неща, които бизнесът се развива. Смятай, бизнесът се развива. Ще имаме епизод за еврото скоро, така че stay tuned. Но да, за мен това е голям плюс. Това ли е единствен аспект, който научи? Заклевам се, говорихме си сигурно час за това. И ти така и не разбра. Да, не ми беше интересно, наистина. Когато колегата ти не те слуша. Наистина не ми беше интересно. Какви са другите? Реално малко Не, това е главната икономическа причина, но е малко по-задълбочено. Okay. Идеята е, че нискообразованите мигранти ще заемат нискообразованите места, които не изискват толкова много мислене. Които ние не искаме. Както ти каза, ние не искаме, но те все пак стоят ниско платени. Да, което също е минус. Така че технически е плюс за всички горе-долу, защото тези места си стоят ниско платени, защото ти нямаш бюджет за тях и не искаш, ти не оценяваш този труд, който, разбира се, все пак нямаш виж, не ти трябва нищо, ти горе-долу можеш и без език да ги работиш тези неща. Което не оправдава много ниските заплати на някои места. Да. Да, това е едното. Другото е, че тези хора, които идват, тези мигранти, които идват, които са високо квалифицирани, те ще вземат някаква висока позиция, която първо повишава трудоспособността на другите, защото те карат да работиш повече за тази позиция и да искаш повече. Но те, идвайки от друга държава, ще вкарат различен начин на работа, различен начин на мислене. Да, това е като да те пратят в друга държава, за да научиш тяхното ноу-хау, например. Да, те вкарват техния начин на работа. Да, точно. Сега, ако, разбира се, нещата не стават и този мигрант не си върши добре работата и неговите методи на работа, разбираш, че ще бъде уволнен той. Абсолютно. Нали, така че или е само плюс, или след няколко месеца ще има ново интервю и ти ще си се подобрил или ще си намерил по-добра работа. Благодаря.
Няма проблем. Ократо просто тук. Наместиха ми микрофона за тези, които... И най-вероятно шумеше през цялото време, но ще продължа. За тези, които само ни слушат. Да, Благодарим на слушателите ни, оценени сте всички. В момента както той и височ. зрителите ни. Но, окей. Имаш ли нещо друго, с което да ме поправиш, че не съм слушал за икономическите ползи? Най-вероятно да. Най-вероятно да, но нека да не закопчаваме, да не закопваме само там. Нека да се чуем още нещо. Защо не чуем малко за културните различия? Идеята тук е по-скоро, че те като идват от друга култура, имат други разбирания, имат други обичаи. И те като ги вкарат тук, нали, не искат да ги натъкмат, не искат да кажат на съседа вече Рамадан и ти ще го спазваш, маняк. Но аз чух Амадан. Рамадан. Той е Рамадан. Okay. Криси не може да казва Р. Но примерно, аз не съм сигурен кога разбрах за Рамадан. Аз разбрах в учебник 16 годишен. Стига бе. Аз имах човек и общество 4-ти клас. Имах урок за мюсюлманските традиции в България. Аз за друго мислех в 4-ти клас. За какво мисля 4-ти клас? Ти са 10. Да. Чупа-чуп с хуба-буба и... Риташ топка пред блока, зад блока, зад даскал. И се оказахме на едно също място. Така че няма значение какво деца прави не тя. стоите в училище. Ще имаме епизоди за образование, така че stay tuned по 2. Да. Но това е един аспект, който е малко по-различен. Той колко е плюс, колко е минус, зависи от твоите разбиране за света, но обогатяването на културната гледна точка, все пак повечето хора за това пътуват. Да видиш обичаите, а в този случай обичаите идват до теб. Това не е ли хубаво? Сам сгодото ми? Да. Това е една от готините културни точки. Мен ми хареса, че последния път, като си говорихме за това, първото нещо, което спомена, беше кухнята, но кухнята е много важна също. Няко обожавам китайско, нищо, че това китайско, което аз ям само китайско. Абсолютно няма нищо общо с това, което е в Китай, 100%. Харесвам индийската кухня, въпреки че аз не ям люто. Аз плача от червен лук. Минус 50% индийската кухня, нали изведнъж? Понасям я за един ден в годината. Не, аз много обичам люто. Индийската като цяло кухнята от арабския свят, великолепно. Всичките тия подправки и неща, сме много голям фен. Но ето, например, може да обвържем, ако искаш кухнята отново с икономиката, тъй като така се отварят ресторанти. Това е... Да. Развива се туризма по този начин, се стимулира туризма, тъй като повечето туристи ще дойдат тук, ще хапнат вкусно, дори да не е българска храна. Не да е българска храна, като си някъде, нали, в България да ядеш, ще оставиш повече пари в държавата. Велико. За тези от вас, мили слушатели, зрители, които не знаят, този прекрасен човек има грузински корен. Казах вече за мама, наполовина грузинка. Но никога не каза откъде сте. Откъде е. От Грузия. Мога да ви кажа, че в малкото пъти, в които съм ходил до тях, въпреки малкото си нахалство... Мило е, че идва, досадно е, че е там. Така мога да го опиша. Получи торта. Да, благодаря ти. Казвам. И ти. Да. Къщата им, когато майка му е сготвила нещо, или той, мирише страхотно. Наистина ли? Невероятно. В момента смисъл... Абсолютно сериозен. Окей, не е само за драгите слушатели. По принцип, познавам този индивид от 5 години малко по-сериозно. Да. Чакам си още гозбата. Ще изготвя хубаво. Обещава съм му да изготвя традиционна грузинска гозба. Това е рант и за YouTube, защото 5 години да не получиш своето. Отвратително! Малко кой ще им даде храни? Между другото, носила някакви готини неща. Някакви малко като кюфтенца и тем. Да, тия съм ти ги носил, да. И ориз някакъв нещо беше сготвил. Не се сещам, но може да съм ти носил, да. Но да, подправките са просто по-различни и овкусението. Не е на моята баба, нали, разбира се, на моята баба е по-вкусно, защото баба е велик. Да. Но това, че всяка баба си е... Макар че забавното, че баба ми има тотално отличен стил на готвен от майка ми и трябва да пазя чувствата на баба ми, защото предпочитам това на майка ми. Пази чувствата на баба, трябва да направим епизод за чувствата на баба. Чувствата на баба. Stay tuned по 3, защото ще направим епизод за чувствата за баба ти. Баба ни. Но да, това е само един от аспектите. Ти спомена религиозния аспект, кулинарния аспект, дори ако щеш начина, по който хората от друга държава се обличат, начина, по който се държат.
Музиката, която правят. Боже, защо изпусна, имайки преди, че вече пуснахме един отказ от музика на отказ. Смисъл, музиката, която правят и възможността да колаборират с местни музиканти. Това е много готино. Не е нужно, в смисъл, може да се намирате на едно място, не е нужно да му праш файлове от другия край на света. И всякакви неща, които замисли се, те допринасят за разнообразието. Реално те са малки неща. Малки неща, които ти не ги мислиш толкова много. Да. И примерно веднъж на месец нещо ти се случи и съседът ти донесе някакво готино кекче. Човек. Аз бих се пръснал. Трябва да си призна, аз бих се Това може да ти оправи деня. Това може да ти оправи деня. Деня, седмицата, месеца. Точно. Бомбичка? Що не? Нали, никой не те кара да отидеш да си изповядаш с него. Никой не те кара да ти е вкусно. Да. Защо да не пробваш? Реално, за домашно сготвена гозба, аз много бих се навил. Абсолютно мисля, че пак върхме на храна. Това е много яко върхме на храна. Не, аз съм чувал някакви други групи. Реално, примерно немската група Рамштайн, разбира се, че се слуша. Така. Има френски изпълнители, които слушам. Малко италиански, въпреки че там пък хептем нищо не разбирам. И сега не копи страхнаха. Да, има реално много култура, която да се възприеме, без тя да бъде тежко натяквана без да е и задължена. Да. Примерно баща ми много харесва всякакви азиатски култури. Не толкова музика, но като картини, като обичай. Според мен той би си изкефил да имаме някакъв азиатски представител в блока. Да, ако ще... човек, той би си изкефил дори някой азиатски човек от където и да е по света, да отидеш на такава изложба и тя той да направи тук. Смисъл. Защо? Той си ходи, човек. Той си ходи нагоре-надолу. Аз знам, баща му пътуват безумно много. Нямаме много пари. Аз не разбирам. Бащата има някакъв скрит фонд някъде. Всеки път аргумента е това. Трябва да си призная, че примерно тази бускалата ми е от над 10 години сигурно. Много здраво. Не от над 10 години, защото тогава не бях толкова дебел. Но да, смисъл. Защо? Ето ти, не трябва да пътуваш. Нещата, които искаш да откриеш, може да ги откриеш и тук. Само трябва да се огледаш. И да си ти да отидеш, ако ти е интересно. Да. Аз съм сигурен, че никой няма да ти откаже да ти разкаже малко повече. Реално на мен ми е било интересно, примерно за Грузия, реално не се бях замислял преди да разбера, че ти дори знаеш езика. Да. Беше ми интересно да го чуя. Интересна ми е кухнята, интересна ми е културата. Аз съм ви питал, ти с твоята приятелка бяхте там преди някакво време. Много ми беше интересно какво сте посетили. Какви места, как се държат хората там. Готино е, защото аз като човек, който не се приемам за мигрант, силно, защото аз съм роден тук и си живея тук, но като имам да се поставя тези два, те са за мен отделни светове, защото там свикне да живеят по един начин, тук свикне да живеят по друг начин, че ни дели е просто едно море. Нали? Няма чак толкова голямо разстояние, но начин на живот наистина е, разликата в начин на живот наистина е голяма. И това може би като малък само ме е обогатило. И ми е направило живота по-интересен, защото като малък помня, че пътувахме много и в България, и в Грузия. Най-малкото е една тема повече за разговор. Абсолютно да. Която нямате за какво си говорите. Минали сте времето, топ темата, минали сте колко е скучен деня днеска и колко е гаден. Времето какво е, да. Как си казваш и коя си или какво си. Ти знаеш, че също аз не съм напълно българин. Да. И после, примерно, това беше много готино. Това те прави екзотичен, смисъл, това те прави екзотичен. Той със сигурност е екзотичен. Това не знам какво трябваше да означава, но мерси. Бяхме на обяд преди една седмица с него. И му звънна телефона на момчето. Да. И в един момент той слуша нещо и почва да говори нещо. Аз си мислех, че просто седи и говори глупости на човека по другия телефон. Или получавам инсулт. Защото му казва някаква неприятна новина. Защото той така изглеждаше малко по-ядосан нещо. Защо хората смятат, както и да е, давай. В този специфичен момент, в който започна ти да говориш грузински, аз не разбрах, че ти говориш грузински. Просто си мислех, че му се караш и скъп... И после като продължи повече от 10 секунди, аз скъп... Make sense. Идиот такъв. Не, между другото е супер забавно да го полофам на хора, които не знаят и просто си мислят, нямат представа за какво говори. Само после някакво, да. Това дори не е единствената ми такава история. Имам и други такива, което е много смешно, защото пак въобще времето ми за реализация, че той не говори на някакъв език, който ми е от романските, защото тях мога ги разпозная до някъде.
Тоталщина. Аз съм просто загубената патка от фезерото. Като плува с краката нагоре. Обърнаме вълната и аз плувам към дъното. Дай се чудиш, що е тъмно. Винаги е тъмно. Добре. Аз съм слаб. Вижда си много добре. Минахме културните ползи. Ами какво ще кажеш за социалните ползи? Какво изпуснахме от последния път, което не влезе в епизода? Социалните до някъде да ги покрихме заедно с културните. А може да вкараме, между другото, демографските ползи? Повишава се раждаемостта, защото няма застаряващо население. Това е една от най-главните ползи, където като напишете в Google ползи от миграцията или като цяло миграция и почете някакви статистики, това е една от топ ползите, че се повишава раждаемостта. Защото българин го интересува любовта между мъже и жена. Просто тук трябва малко повече да внимаваме, защото те и хората с ромски произход имат висока раждаемост, но... Да приемем, че демографията... Ако успеем да ги умешаме в обществото, да ги интегрираме така нареченото... Не искам да влизам в този разговор сега. Не, идеята е, че повишаването на раждаемостта, ако те са интегрирани, е голям плюс. Да, ако не са интегрирани, е по-зле. Схващам, напълно схващам. Да, с това съм съгласен, да. Друго обаче, което мисля, че може да зачеркам тук като социални ползи, е това, че мигрантите, тук в момента си чета така, че ако звучи странно, в момента се опитвам да прочета нещо. Той чете бавно и затова ми пише бавно. Ти пише бавно. Със сигурност ти пише бавно. Участват в много обществени... В смисъл, са по-склонни, може би, да участват в обществени инициативи и доброволчески организации, поне такова е моето наблюдение. Има много доброволчески организации, в които... Дори ако искаш да вземем, например, Център за правна помощ, където в момента работят. В Център за правна помощ... Или ако щеш... Нормално до някъде ти да искаш да помагаш на обществото си, както и... Да, ама виж, те идват от друга държава, нали, сблъскват се с проблемите в тази държава и затова се захващат с някое социално предприятие или с някаква неправителствена организация, за да решат проблемите в тази чужда държава, която на първо място създава тия проблеми. Реално си заемат място в обществото. И по този начин си вземат място в обществото. Правиш връзки, занимаваш се с нещо полезно, чувстваш се добре сам за себе си. И може да донесеш позитивна промяна. За другите хора, които живеят тук. Дори да не се получи нещо, да не излезе нищо от труда ти, самия факт, че си опитал е нещо голямо. Абсолютно супер звучи. Има много хора, които дори не се опитват да свършат нещо. Аз не мога да се сетя, примерно, кога беше последния път, в който си казах, сега ще отидеш, ще направя нещо. Забавно как се визираш себе си, има много хора, които... Съгласен съм. Ще даваме примери, съгласен защо първата точка да не си ти. В смисъл, ако идеята на всичко е да се целим към нещо по-добро, ние трябва да сме първите фактори. Съгласен съм. Аз, например, ако се чувстваш комфортно в позицията, в която си, ти нямаш причина да тръгнеш да промениш. Да, нямаш инициативата. Да, точно. А те имат инициативата. Мисля, хората, които идват от другаде, искат да се установят, имат инициатива да си направят възможността за установяване по-добра. Да си почистиш блока. Да си почистиш около квартала. Да си хвърляш буклука от прозореца на балкона. Не знам дали още някой го прави това. Някой прави ли го всъщност? Да. Още се случва. Да. Аз живея вкъщи и това е някакъв странен проблем за мен, но... Супер смешното е. Блокът срещу където нашите работят, си хвърлят в техния двор. Това някакъв биф ли има между... Нямам идея. Не участвам в тези социални... Това е Block Wars. Е така, генг от двете страни си правят генгшит. Не, само от лошия блок хвърлят те не връщат в двора на нашите. Да, и нашите всяка сутрин чистят, защото е на партерен етаж. Това е много като те обръщат другата буза. Давай да вървим. Окей, давай нататък. Минахме ползите. Сега мисля, че може да минем негативите. В негативите те са малко обвързани. Сега звучи странно ли са? Тук епизода го правим за колко е хубаво да се интегрираме и като кажеш негативи, сега изведнъж ще почнем се едно да храним. Не. Негативите не са толкова негативи. Не е като да кажеш, че той ще дойде и ще ти вземе работата, ще ти вземе семейството. Защото ти сам не искаш да я вземеш мързъл. Негативите са по-скоро причинно-следствени. До някаква степен, че негатив се гледа, ако той не се интегрира и се получи сегрегация. Негативите не са толкова негативи. Те са по-скоро произлизащи причинно-следствено. В идеята той не е интегриран,
получава се сегрегация, получава се примерно един квартал, в който просто имаш мигранти. Разбира се, че аз нямам инициативата, нямам ползата да ходя в този квартал. Сегрегацията се гледа на грозно нещо, дори при нас. Да, ама те така се изолират в обществото и... Да, това е ненужно. Ето това е един от негативите, който не е съществен негатив от степен мен някакси ме... Това е лошо за мен. Това е негатив като цяло за обществото, защото изведнъж се появява някаква групичка от хора, които се чувстват отхвърлени от обществото и затова може би хората си са по-склонни да си мислят, че тези хора ще ги нападнат и ще ги... Не казвам, че е неосновано да имаш притеснение от някой, който не познаваш, но не е нужно да е с предразсъдъци само защото от някъде другаде. Да, но не е нормално. Вкарай 20 българина в едно общество от стотици хиляди примерно англичани. Разбира се, че ще се намерим и ще си излизаме ние. Това е нормалното. Затова идеята е да се направи разпръсване, да се направи адекватна интеграция, а не просто да се остават на произвола на съдбата, да се следят по някакъв начин. Разбира се, че трябва да се следят по някакъв начин все пак. И може би да се улесни интеграцията, защото както разбрахме много по-трудно, в смисъл има трудности, които възникват. Разбира се, че има трудности, но те не са толкова от някакви неща, където те трябва да свършат точка А, Б и С. То е защото, както всичко друго в България, нещата стават бавно, законите са стари, не са доизкусорени, никога не е имало тази мисъл, ето сега ще дойдат примерно 100 000 човека от Сирия заради войната. Изведнъж ни удари глобализацията. Да, после ще дойдат от Африка, после ще дойдат от тези къде си. Разбира се, че ние нямаме тази готовност. Все пак зимата всяка година ни изненадва. Снежинките ги ловим във въздуха, но само когато не и падат. Не трябва да падат и ще ги хванем. Друг негатив, който може да се гледа, разбира се, че малко хората се притесняват за сигурността си. Това трябва да си призна. И аз съм го усещал. Виждам някаква групичка от 10 мигранта и не ми става много приятно. Пресичам улицата или се дърпам. Абсолютно съм съгласен, защото виж сега, ти имаш негативните примери, които са в медиите. Имаш примерите от това, което може би и вашите са ти казвали, като си бил по-малък, нали? Че трябва да внимаваш. Виж го този еди какъв си, трябва да внимаваш. Нали? Да, но то си е и някакво вътрешно чувство, с което ти не можеш толкова да се бориш, но... За мен е наложено. В смисъл, то е вътрешно, обаче то е наложено от някакви примери, които си вижда от... Трябва да си призная, че то ти е наложено генетично, не е само това, safety in the pack. В такъв смисъл, да. Да, имаш го, няма много как да избягаш от него. Идеята е, ако можеш умишлено да се опиташ, но трябва да си призная, че сигурно и като старя, ако видя групичка от 10 левскара, пак бих пресякал улицата. Левскарите са страшно нещо. Да. Съгласен съм с левскарите. Съгласен. Да. Разбирам примера, който имаш. Аз се замислям, че може би няма да се мръдна чак на другия тротуар. Да кажем в такъв смисъл да променям траекторията си. Нали? Това е хипербола. Вкарваме някаква хипербола. Да, просто казвам, не ми е винаги най-сигурното. Разбирам хората, които са. Понякога се опитвам да се боря, но определено. Но нали, хубаво е да кажем откъде идва това, от предразсъдъците, от, както казах, генетично заложено ние, че нали, също трябва да се притесняваме от различните, но и от липсата на, как да кажа, комуникация между тези групи на обществото, която идва от тяхната изолация и сегрегация в това със сигурност помага. Да. Какъв друг негатив аз бих могъл да сетя? Ти би могъл да сетиш за експлоатацията на труд като негатив. Това до някъде го коментирах. Да, има го, разбира се, експлоатацията на труд. Някакви хора идват и нископлатени, нискоквалифицирани. Ще ни вземат лева. Не, заражи го това. Идват ми аз като работодател, нискоквалифицирани, с идеята, че тези хора си търсят работа. Да. Трябва им защо да не им предложа ни 100 лева под това, което по принцип бих. Това поставя се предпоставката да се случи. Абсолютно. И нали, те като са и без документи, ти не им плащаш осигуровки, ти може да ги използваш да си работят колкото си искат. Ти може да не им плащаш и данъците. И просто ще ги заплашиш ти, ако кажеш, че работиш тук за мен, аз ще депортирам. Ще кажа, че... Аз ще кажа, никога не съм го виждал този човек. Този човек никога не е работил тук.
Така че не ми създаде проблеми. То де-факто това е малко изнудване. В смисъл, ти мога да останеш при мен в ужасни условия, само за да си тук. Горе-долу, наистина, както казах, причинно-следствени връзки. Да. Не са страшните негативи, които някой би си предположил. Както аз разбрах първи път, като го записвахме, ако трябва да съм честен с теб. Виж сега, кой е слушал? С твоите вестник шок заглавията, как го разбрах тогава? Идеята е да те накарам да мислиш. И след като госпожата ми по български реши да ме накара да мисля, аз се сетих за още един негатив, който измислих току-що, благодарение на тебе. И той е свързан... да пишем в таблоида. Да. Някой мога го изпусна. Какво измислихте, господин Влади? Заплахата за национална идентичност, което всъщност националната идентичност, да го кажа по-бавно, националната идентичност, е един проблем, който е национална идентичност? Да започнем от малко по-далече за теб. Да, националната идентичност е всички тези белези, всички тези традиции, които те правят част от тази общност, като в този случай българската ни общност. Нали? Поне аз така го разбирам. Как те са заплаха за нашата идентичност? Защото те идват с своята си религия, идват с своите си разбиране и вярвания и те ще почнат да ни ги налагат. Нали? Мисля, в момента се подигравам. Разбирам откъде е притеснението. Ходил ли си към турската ни граница? Всъщност не. Наскоро не съм. Аз не съм. Не, че аз съм постъпвал там много често. Да, okay. Идеята ми е следната. Близко до турската ни граница всички хора са със събратки. Там имаш изключително силно мюсюлманско общество. Те са повечето от християнските българи. Те пак са българи, макар че се приемат от турци се носа. И там имаш много джами. Да, и света не е свършил. Изведнъж България не се е превърнала в... Това е нещо, за което се говори от много време, но идеята ми е следната. Случва се вече. Имаш го на лице от много време, този така да го наречем проблем, ако щеш. Въпреки, че мен не ме засяга, честно казвам, не ми е проблем каква ти е на тебе религията. Абсолютно не. Аз се вода християнин, обаче питай ме кога е Великден. Аз, ако трябва да съм честен, даже се вода атеист, така че на мене може би има още по-малко проблем. Агностик. Нека се стешам на агностик. Ако празнуваш Великден, Коледа и тем подобни... Яйцата са готини. Да, но това си християнски празник. Да, в такъв смисъл, това ми е идеята. Никой от нас не е истински християнин, както баба ми, която си ходи на църква от време на време, която знае празниците, знае от кога до кога се пости. Да, някой пости въобще, да, смисъл. Сестра ми пости. Верно? Правила е месец пост. Ужас. Да, идеята ми е, ние не сме истински православни християни. Да. Аз честно казвам, не се чувствам все едно религията ми е толкова нападната. Разбира се, че ще го има този един страх. Не, то ще го има, нали? Ако махнем религията, нали, хубаво, остави религията на страна. Ще дойде въпрос с как изглеждат тези хора, с техните забратки, нали? Че това по някакъв начин накърнявало националната ти идентичност, което още не мога да разбера. Че те да знам. Както сминахме през празниците. Не, че нещо, но те също някои от тях се борят срещу събратките. Мисля, че в Сирия ли точно скоро се... Ще си изказа неподготвено. Да, смисъл, то навсякъде кипи война за това дали как да се обличат жените. Защото... Не, чак навсякъде не, някъде... В Близкия изток? Да се срещна там? Не, Иран? Иран ли чух в Иран беше, където спряха да се... жените просто спряха да носят забратки. Имаше някаква погрешка смъртни случая. Супер. Но примерно след месеци протести, след като там даже бяха нападнали изцяло женско училище, защото оттам са сегрегирани. Да, там сексизма е на много, много високо ниво. В момента жените се разхождат спокойно, без забратки и трябва да ти кажа, че разликата дори в снимките на самото общество, освен че се показва тяхните културни различия, в смисъл цветовете на косата, много по-лесно им се виждат очите, нюансите на лицето, вижда се колко са по-щастливи. Fucking great. Да. Опа. Пип, great. Да. Да. Нали, и ако направим, нали, ако направим заключение на ползите и негативите, които изредихме до момента, за мен
честно, лично мнение, ползите са много по-големи, отколкото негативите. Не мога да пренебрегнем, че се случват и процеси, които не са най-доброто, което може да се случи в ситуацията и върху които трябва да се работи. Но за мен ползите са много ако имаме везна, по-тежки. Ами, аз не мога да кажа дали са по-тежки или по-не, защото това са много субективни. Да, това е моето мнение. Аз казвам, това е мнение. Идеята, че тук зависи на какво си даваш тежеста. За един по-възрастен човек културната ти идентичност, както каза ти, ще е много по-важна над всичките други. Да. Най-малкото, защото социално-икономическите ти не ги виждаш толкова често. Няма да ти се промени от днеска до утре заплатата. Да, е по-абстрактно да го разбереш. Не те бърка се едно този човек какви пари изкарва, докато другите повече ги усещаш, защото са ти по-лични. Така че много зависи самия човек върху какво набляга. Плюс или минус и колко и кое повече тежи. Вие трябва да си прецените реално. Да, всеки си преценява сам. Да. Съгласен съм. Идеята на епизода не е вижте ни колко сме за миграцията. Идеята на епизода е нека да помислите, размишлявайте над всеки тази да има тема. критичното мнение върху това какво се случва. Някакви причини. Дадохме ви конкретни примери, конкретни хора. Оттам нататък остава от вас да отидете да се запознаете евентуално с някой по погрешка. Или да не избягате от него, което също е начало. Бягай бързо, бягай надалеч. Това песен ли? Не. Следващия път. Звучеше като песен. Следващия път. Okay. Нещо за завършване искаш да кажеш? Ами, ако направим, обобщение на епизода. Quick recap. В момента, имайки преди колко бързо ми тече мисълта, ще трябва да си постоим малко време заедно. На мен ми е приятно с него. Добра компания съм, благодаря, знам. Понякога. Повечето пъти ме храни. И това се случва. Интеграцията, Кристиан, интеграцията. Пътят на интеграцията. Част от епизода интеграцията, не нашата връзка. Пътят на интеграцията. Ако трябва да опишем пътя на интеграцията, той е много неравен. Има доста дупки по него, но според мен... България сме, дупките по пътя са нещо известно. И всичките шахти, които не мога да ги сложите адекватно на шибания път. Пип. И много неравен, но все пак мисля, че ни води в прав път. Води ни към правилното място. Въпреки, че е доста неравен. Да, със сигурност пътят на интеграцията е нещо важно. Какъв е той? Разбира се, всеки с личното си мнение, всеки с различните си аспекти. Силно се надявам да се подобри, не само за нас, но силно се надявам и в чужбина да станат нещата, не само в България. Да, защото ние не сме изолиран случай. То навсякъде има проблеми с мигрантите, навсякъде политиките са много контроверсни, дали трябва да се приемат, дали не трябва да се приемат, но ти не можеш да спреш глобализацията. Аз гледам от тази гледна точка. Няма как да стане. Нека просто да гледаме от добрата страна, доколкото можем, да се борим срещу това, което не ни харесва. И може би да не сме толкова с предразсъдъци, защото там е за мен големи проблеми. Да, ако изключиш вечните новини, които казват опасни са, лоши са, разбира се, тръгваш с едно на ум. Този човек може и да не ми хареса, този човек може и да ми хареса. Да, всъщност може би неутралното мнение и си изграждаш както с всеки друг човек. Точно това, че той човек изглежда по-различно или идва от друга, да не го прави по-различен. Това е идеята. В смисъл, всичко се свежда в крайна сметка до това да не дискриминираме другите хора и да уважаваме техните права да са хора. Което не обичаме да правим, защото явно е трудно. Предполагам. Така че, като завършък, има плюсове, има минуси. Ако търсиш причина да не харесаш някого, ще си я намериш и без да ти трябва минус. Ако тръгнеш да търсиш причина да го харесаш, може би ще е по-трудно, но ако успееш да намериш, страхотно, опитай. Да. Както аз правя с лутото, веднъж в годината опитвам нещо люто по погрешка. Браво за тебе, радвам се. Наистина се радвам за тебе. И аз се радвам за себе си. Това, което ако мога да сложа моите финални думи, които не са свързани с храна, са, че пак глобализацията е процес. Заради него де-факто са се формирали обществата, които както ги познаваме сега. И това е нещо, което няма да спре. И тези хора, защо трябва да ни пука за интеграцията на мигрантите? Защото това са хора, които вече са тук, които ще останат тук и които да се опитаме, ако
Не да ги обичаме, поне да намерим ползата от тяхното пребиваване тук като общество. Да намерим поне общ език с тях. Да, комуникация. Казваш си здрасти, чао, той си върви по неговия път, ти си вървиш по своя път. И никой не иска да ти вземе нищо. Да. Да. Но ми хареса. Добре, аз съм Владо, това е Крис. Аз съм Крис, вие бяхте с канал 4. Рубриката «Що е то?» И се надяваме да видим в следващия епизод. Да! Този епизод на подкаста Канал 4 се реализира в рамките на инициатива «Какво наистина означава Европейския съюз за теб», финансирана от Европейския съюз и фондация Институт Отворено общество София и изпълнявана в рамките на проект «Права и ценности» от фондация 42. Изразените възгледи и мнения са единствено на авторите и не отразяват непременно тези на Европейския съюз или на Европейската изпълнителна агенция за образование и култура или на Институт Отворено общество и те не могат да бъдат държани отговорни за тях.